Здравейте, живеещи добре дами! Днес ще ви покажа 8 упражнения за тънка талия. Тези упражнения не изискват никакво оборудване, ще бъдат единствено и само със собствено тегло, но наистина, ако правите тези упражнения ежедневно, в продължение на един месец, ще ви гарантирам отличен резултат. Тези упражнения са повече разтягащи и стягащи и действат на около коремните мускули на паласките. Така че, ако искате да видите наистина резултат в тази зона, правете тези упражнения в продължение на един месец и ще очаквам вашите отзиви, които съм убедена, че ще са в положителна посока. И така, за да не говоря много и да ви губя времето, започвам с упражненията. Те са изключително лесни. Всеки, независимо от фитнес нивото си, може да ги изпълни. Не изискват никакво оборудване. Наистина не са такива, които ще ви затруднят. Така че опитайте ги и останете доволни от крайния резултат. Тази зона, която е около коремните мускули, наистина се повлиява отлично от тези упражнения. Започвам с разтягащи движения. Стигайте надолу, докъдето ви е възможно. Хубаво обтягайте право в страни. На всяко движение дишайте и издишайте. Накланяйте така, че да усещате разтягане в талията си. Протегнете хубаво надолу, разтегнете се добре, не бързайте да се връщате в изходна позиция. Дайте възможност на талията да се разтегне до края. Разтягайте. Продължавам с второто упражнение. Малко по-широко отворени краката, ръцете над главата, клякам право в центъра и накланям в едната посока. Изправям горе и накланям в другата. Продължаваме така. Издишайте на всеки наклон. Хубаво разтягайте талията. Ще стегнат корема. Правете хубави наклончета и усещайте всяко мускулче на талията ви как се разтяга. Последен път така. Продължавам, събирам краката и ръцете на линията на рамената пред гърдите. Правя крачка назад на 45 градуса, усуквам леко торса и протягам ръцете. Само в едната посока работим. Крачката е назад, усуквайте торса назад. Дръжте корема стегнат и усуквайте назад. Последно така и сменям посоката. Ръцете зад тила, краката на ширината на таза. Повдигам коляно и го насочвам към лакът. Тук имаме движение, което огъва кръста ни надолу. Накланяйте се надолу.
последен път така. Продължавам с петото упражнение. Тук ще направя отново наклони в страни, но ще бъде с още по-голямо разтягане на талията. Дръжте корема стегнат. Протягайте хубаво нагоре. Последна бройка беше. Слизам долу. Клякам с широко отворени колена. Клекнете дълбоко надолу и сега накланяйте лакът към коляно. Следна бройка. Изправям бавно. Продължавам с следващото упражнение. Ръцете са напред. Повдигам коляното и тегля лък назад. И в другата посока. Редувам двете страни. Започвам. Усуквайте торса назад. Теглете лък. Следна бройка беше. И още едно упражнение, при което ръцете са встрани. Повдигам ръка към крак, като тук също имаме огъване на торса. Тук стягайте корема, изкарвайте въздуха и работете за талията си. Следна беше. Хванете пръстите на ръцете, протегнете се нагоре, протегнете талията в двете посоки. Тези 8 упражнения може да повторите в 2 или в 3 кръга. Ако сте начинаещи, ако не сте спортували, направете само един кръг. Следващия път може да увеличавате и всеки следващ път правете повече, като може да стигнете до 3 кръга и ще видите обиколката на талията си наистина намалена и такава, която ще ви хареса. Благодаря ви, че спортувахте с мен. Желая ви хубав ден и до следващото раздвижване!